вече да се търсят от туристите за настаняване. Има такива по-малки бази за настаняване, а по-късно започват да се развиват като туристически места, въпреки че си имат плажчета. И ще стигнем след малко до един от трите най-известни плажове. Катизма се казва плажът, там е километрова ивица. Отгоре се вижда този бял пясък, но той е измесен с малки камъчета. Не така изцяло пясъчен. Така са повечето плажове на Кара. Пясък по-едър и такива камъчета, такива гладни камъчета обаче, изваяни от морската вода. И ще видим и този плаж, ще се насладим. Сега като спрем ще определим времето за тръгване. Сега там, където ще слезе, от двете страни има две таверни. Едното е по-като барче с сандвичи, другото така с по-интересни работи за капване, морски дяволи, там разни други шишчета, сплаки, такива неща. И който желая, може веднага да седне да си капне и да се наслаждава на гледката на този тюркоазен цвят в морето. Сега, който иска да плажува, има свободна зона, не е задължително да наемате шезлонги с чадър, те върват 7. Стигат до 30 евро. Но това на първа линия, не трябва да сядате съвсем на брега. Така са наредени по редове и всеки ред си има цена. Така че питате преди да седнете колко и как. Така е практиката тук на повечето плажове. Наредени са чадърите първи ред, втори ред, трети ред с различни цени. Имаше по 10 цени, докъде са стигнали цените. От такава средна цена 15 за сет. Това шезлонга с чадър. Няма практика да се консумира и да влиза цената на шезлонга и чадъра, каквото си консумирате на плажа се плаща. Сега тези, които бързо да влязат в водата, може да си седнат на мястото, има масички, могат да им сервират директно на шезлонгите. И така и напитки